Здравейте, това е видео ревюто на Samsung B7722 от Фонарина. Телефонът е с опцията да се използват две SIM карти едновременно. Смяната на мрежите се извършва много лесно с натискането само на един бутон тук отстрани. Ето този в средата. Може да сменяте мрежите или може да сменяте между две SIM карти от един и същ мобилен оператор. Отдясно е също така копчето за камерата, както и бутон за отключване и заключване на телефона. Samsung, освен опцията да ползвате две SIM карти едновременно, е дарил телефона и със сравнително голям 3,2-инчов тачскрин от резистивен тип. Wide QVGA резолюция 240 на 400 пиксела, което също е една добавена стойност към телефона, тъй като повечето оферти с ползване на две SIM карти нямат тачскрин или имат по-малки тачскрини. Телефона е сравнително дебел с изцяло пластмасова изработка, но е удобен за хващане. Има 5 мегапикселова камера на гърба с LED светкавица и камера за видеоразговори отпред. Samsung B7722 е с TouchWiz интерфейса на Samsung, който все по-често намираме в техните и умни и неумни телефони. Затова нека да разгледаме как точно е издържан интерфейса TouchWiz. На интерфейса всъщност няма да се спираме много, тъй като не се различава особено от повечето телефони с TouchWiz на Samsung. Три начални екрана, в които може да разполагате много уиджети, от които телефона има в излишък. Три страници с уиджети може да избирате. Най-полезни от тях са, разбира се, тези на социалните мрежи, Facebook, MySpace и Twitter. Има типичния док в дъното на екрана с 4 икони на приложенията, които използват най-често. За съжаление не могат да се променят Samsung B7722. Това е главното меню, три страници с приложения, които си идват инсталиране на телефона. Файл браузър има доста полезни неща. Task Memo, калкулатор, конвертор, световен часовник, таймер и така нататък. Ето как изглежда календарът. Доста обичайно за TouchWiz телефон. В този начин се добавя събитие, като трябва допълнително да натиснете бутон, за да прибавите още детайли или аларма за събитието. С физическия бутон в средата под екрана се връщате обратно в менюто една стъпка, много подобно на Android телефоните. Така изглежда бутоните за набиране над самия телефон. Не е много красива гледка, но затова пък са доста големи и лесни за натискане. Иконата съобщения, влизаме в приложението за съобщения, което комбинира SMS-те с имейл акаунтите, които сте задали в телефона. Също доста базов интерфейс. Това е цифровата клавиатура, която се появява за бързо писане на SMS, да речем. Но при завъртане на телефона в пейзажен режим, акселерометърът бързо сменя в QWERTY клавиатурата, която всъщност е изключително лесна за използване на Samsung B7722. Лесни за натискане, добре разположени клавиши и, както казахме, бързо се променя от пейзажна QWERTY в този вариант. Менюто на камерата почти нищо не се различава от последните телефони на Samsung, билите смартфони или неонни телефони. По същия начин изглежда. Единствената разлика тук е, че няма отделна икона за галерия, където да разглеждате снимките и видеотата в менюто с приложенията. Можете да се доберете до тях само чрез интерфейса на камерата. Тази стрелка Quick View тук в долния десен ъгъл ви позволява да влезете в галерията, където са снимките и видеото. Така изглежда видеоплеера. Доста базов интерфейс също така. Като само от тук може да пуснете видеото или чрез файл браузъра.
Музикалният плеер си има собствена иконка за връзка към него, за разлика от видеоплеера. Няма опция за търсене, но песните са категоризирани по много показатели, така че не е трудно да ги намерите. Изпълнител, албум, дори жанр. Ето как изглежда интерфейса на музикалния плеер. Добре е, че може да оставите да ви свири песента в фонов режим, за разлика от някои други телефони, които не позволяват мултитаскинг. И накрая искаме да ви покажем софтуера за управление на най-интересната отличителна черта на телефона. Софтуера за управление на двете SIM карти. Може да избирате слот 1 или слот 2, да ги включвате и изключвате, както и да укажете на телефона в коя мрежа да се логне при първоначално стартиране. Една много полезна функция е да зададете от колко до колко часа през деня да се ползва едната или другата SIM карта, което в много случаи може да се окаже полезно. Също така, както вече казахме, може да сменяте между едната или другата SIM карти с натискане на бутончето отстрани. В момента сме на SIM карта 1, което е подчертано в зелен цвят. Сега минаваме с натискане на бутона директно на SIM карта 2. Искани по какъв начин да се вържим към мрежата. Ето, сменя се дори wallpaper-а. Връщаме се обратно към първата SIM карта и всичко става с натискане само на едно бутонче. И накрая спокойно можем да кажем, че ако си търсите телефон с две SIM карти, който да не е китайски по производство, а да е от сравнително известен производител като Samsung, например, като тези две SIM карти могат да се ползват едновременно, телефона има сравнително голям тачскрин, 3,2 инчов, много добър живот на батерията, повече от 12 часа време за разговори. Ако искате да обедините вашата служебна SIM карта и личния ви телефон, спокойно може да се спрете на Samsung B77 22.